Мислите ли, че някой подслушва телефона ви или че има достъп до галерията ви? И до имейл адреса също. А вярвате ли, че вашите лични данни се продават? Можете ли да си представите, че през последните 20 години четири технологични гиганта, сред които Apple, Amazon, Facebook и Google, освен извор на вдъхновение, общуване, информация и открития, имат безпредседентен достъп до личния ни живот, предпочитанията ни, бизнес-идеите, спомените ни и прочие? За това какви са скритите опасности и как можем да се защитим, говори Скот Галуей, един от най-известните бизнес преподаватели в света и автор на книгата «Скритото ДНК на Амазон, Apple, Facebook и Google». В книгата ще откриете информация за това какво точно се крие за тези четири мощни корпорации, как тези компании са се здобили с толкова власт, как са проникнали толкова дълбоко в живота ни, как влияят те на бъдещето на бизнеса и глобалната економика. Можем ли да им се противопоставим и въобще може ли някой да ги измести от пазара? С противоречив стил, Галуей анализира стратегиите на четирите компании, излагайки на показ техните машинации, показва как манипулират основните емоционални човешки потребности и разказва как можем да приложим техните стратегии, за да ускорим собствения си бизнес или кариера. А посланието на книгата е, че е важно да запазим своите свобода, сигурност и идентичност и че това е възможно само ако познаваме добре тези четири гиганта.